Грешен завой. И някъде да обърнеш. В крайна сметка, да, стигнахме, пише на Уейза. И къде стигнахме? Няма нищо буквално. Нито напред, нито назад. И сме офроуд. да, и като цяло не е ясно какво ще става. Здрасти хора, Лелче. Това е трети опит да стигнем до Индипасха. Тръгваме пеша. Това, което може да видите тук е изворчето, което е ето там. В нишата. Интересното е, че има супер много икони, плодове, храна. Ето. Хората остават парички, цветя, палят свещи. Мога да говоря? Не, ти ще да говориш. Ама мога ли вече да говоря? Да, пуснато е, заповядай. Вече е крайно време да ходим да спускаме газове котлони, да си правим палачинки си от Индипасха, Миндипасха, не.